Ти в кой университет учиш? Софийския. Собит. Какво е това? Университет по библиотека знание. В НСС. В ВИАС. Софийския. Минагиловски. В НСС. НСА. ВИАС. НСА. Завършил съм в 57 село Супер Уми. Супер умни? Да. Септември, бате. Супер геройство ли е да съчетаваш алкохол, излизания по заведения и работа? И работа. Супергеройство ли е това? Еми, трудношко си е, да. Ти като супергерой ли се чувстваш? Еми, да. Много е лесно даже. Е, как го правиш? Еми, умна съм. От това учене мисля, че са някакви... Как така? С акъл как? Свръх умни. Аз съм от тъпите. Аз съм от ВИАС, аз нямам време за заведения. Се затваря дискотеките след 22 часа. Не. Не. Защо не? Защо не? Абсурд! Е, къде ще пиеме? Къде ще купонясваме? Живеем все пак в студентски град, тук трябва да се учи, а не да се ходи по дискотеки. Е, как защо? Това, смисъл, това е най-голямото разпускане тук. Тока това се отнеме на студентите, кое ще остане? Не може човек да учи 27 часа, 20... Чай на ново. 24 часа, 7 дни. Днес ми е последният ден на дискотека, аз предпочитам да уча. Не е важно къде не е престъпния квартал. Важно е, че стават има центъра, но и за бъдете къде го намушка. Където живея, има дискотека и отврат. Лекции, сесия, изпити... Трябва по някъде да се разтоварваме. Тук е мястото. Ти, взимал ли си на пияна глава някакъв изпит? Ми, нали, полят изпит, взет изпит. Не ли е така? Така ли е в останалата част на света? В останалата част не е така. Останалата част имат кампуси, обаче тук е малко по-развъртено един вид. Защото след 22 става интересно. Ще затварят дискотеките в студентски град след 22. Ако не ще ги затворят, къде ще забавляваш? По какъв начин? Ми трябва някакви домашни парти, които е много зле. Малко затвор... да забавлявам по много начин. Като например, дай някакъв пример. Ще карам бързо колата, ще ходя с нея на почивки, много ще я глезя, ще бъда само нейн. О, чуваш ли? Оставам го и публично. Благодаря ти. Трогната съм. И какво викаш, мисъл с супергерой не си се целува? Не, не съм. Но и не искаш да се целуваш? Не. Ти ли си жената, която да бе? Да, колко кинта на месец отиват за алкохол, за кръчми, за дискотеки? Нула. Защо? Защото нямам пари. Знам, мама и тата пластаха. Значи според зависи на мен отидат максимум 100-150 лева. Човек мога да хвърли 1000, мога да хвърли и 20. В принцип, но окей, в цена няма така, че за тези неща. Bad night for Bulgaria, you know. You are bad night! Yeah. You are the one and only bad night! It's me! Oh, thank God. Let's hug. Thank you. God, it's me so much. Ще спрат ли да се бият и да пият в студентски град, ако затворят заведенията след 22? Е, мами сега, той бой е изграждан, не да разгражда. Значи, ние ако не се бием тук пред тия заведения, къде да се бием? Къща ли да се бие? С жена си да се бие? И това не трябва да става! Не трябва, не трябва. Ти бил ли си се по дискотеки наскоро? Ами, значи, аз се бия, мене ме бият, не мога да запомня кога какво се случва. Значи, искам да кажа нещо много важно. Снимаш? Студентите не сме пасми на алкохолици и заслужаваме по-добро отношение. Живота един път. 2012 идва. Да живееме само жени и хубави коли. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова